отворих кутията на Пандора. Или с други думи казано, направих първата си поръчка от Тему. Дълго време отказвах да вляза в приложението, основно заради скандала с личните данни. Но един ден мъжа ми се прибра и каза: давай да си сваляме Тему и да си избираме. Първата ни поръчка беше за около 100 лева. Започвам с нещо, което аз много исках. Кълъвчета за телефона. Поръчах си 3 кълъвчета. Първото кълъвче е много готино, с цитат от една моя много любима песен на Били Джоел, Виена. Slow down, you're doing fine. You can't be everything you wanna be before your time. Втория кълъв изглеждаше много хубаво на снимка, но сега като го гледам ми е като от Тему. Да, той така дори изглежда по-добре, отколкото е в действителност. В действителност е малко като ваденка отгоре. Третият. Продължавам. Каишки за iWatch-а. Едната е ето такава метална. Това не помня какво е, честно казано. Да. Това е за почистване на слушалки и телефони. Мъжа ми прекали с каишките. Обаче трябва да ви кажа, че изглеждат много добре. Ако ви стържат столовете по земята, сложи ги на единия стол, страхотно е. Нещо за мен. Ето такива щипки. По качество не са по-зле от тия, които продават в H&M, например. Аз си поръчах чорапи, много хубави надписи, като моят любим е Perfection is boring. Абсолютно съм съгласна. Пак за мен. Търся си колан от много време и не успявам да си намеря. Реших да рискувам с този. Примерно беше около 10 лева. Мерише гадно. Дали е истинска кожа, не си спомням. Класически колан, какъвто аз нямам. Като гледам колко дупки има, може би става и за талията. Това пръстенче изглеждаше много сладко. Пръстен за палец. Струваше около лев. Това е един колан, който мъжа ми си купи. Доста добро качество. Той много го хареса. И сега нещо, на което може да се възмутите, че съм си го купила. Ето толкова цвята гел лакове. Сега ефтинеят. Опаковките са пластмасови. Ми мирише на гел лак. Не виждам някаква разлика. Надявам се да не ми изпадат ногтите. Това е другата каишка, която си взех. Кожена. Тя е истинска кожа, поне така пише отзад. Малко е твърда. Според мен е супер. Много ми харесва. Мъжа ми си взе и едно такова устройство, на което да си слага джойстика на PlayStation. За да може да се зарежда, да не го включва в контакта. Мъжки работи. Не ме интересува. Аз игри не играя. Ето това много ми хареса. Има червена чушка, цветенце и е такова като ръковинка. Мене много ми харесват. И последното нещо са едни обички. Ето ги. Според мен са супер. Много са сладки. Честно да ви кажа, няма да е последната покупка. Great success!